Здравейте, мили мои! Днес сме тук, за да ви покажем, аз по-точно, да ви покажа нещо, за което чаках доста време да ви го покажа. И сега чакам. Готови ли сте? 3, 2, 1. Това, което виждате тук, е клетката на Кико и Меги, които ето ги тук. Меги, това е Меги, между другото, хора. Значи тази сината мацка, тя е Меги. А Кикото е... Ето е там. Да, това е Кико. По-малкото. И ето това е цялата клетка. Тук съм сложил малко храна. Ето там. Да. Тук другата им храна. Малко водичка и още храна. Да се нададат хубаво. Ето тук имаме кацалка. Ето това червеното нещо е кацалката. И тук имаме една люка. И сега ще ви покажа изцяло как изглежда. Ето така. Изглежда според мен невероятно. Харесва ми. А вие колко ви бихте дали от колко до 10? Колко бихте и дали от 0 до 10? Аз мисля, че е пълна десятка. Просто имената, клетката е селе и всичко изглежда невероятно. Може да ги последвате в Инстаграм. Направил съм един Инстаграм профил, който се казва Кико, което е на английски. Ето така К и Ко. Това дето е като знака за end. И Меги с двойно Г. И такова. Да. Y, т.е. Или U. Не, Y. Да е. И двойно G. И едно U. Y. Да. Благодаря ви, че гледахте. А от мен чао! Както папагайчето.